Здравейте, фенове на антики, приятели на нумизматиката! Днес ще ви представя монетата с образа на Теодора Стратилат. Останете до края на видеото, за да разберете една тайна, която ще ви споделя. В днескашното ни видео ще ви споделя информация за образа на монетата Теодора Стратилат. Ще прихванем темата за историята и информация за монетата. Нека да започваме. Монетата е с номинал от 500 лева 1993 година. Металът, от който е направена, е сребро, около 33 грама, а тиража е приблизително 51 000 бройки. Като цената на монетата е около 100 евро. Това е информацията за монетата. Нека да преминем за информацията Теодор Стратилат. Той е римски светец или свети великомъченик Теодор Стратилат, наричан също Теодор Хераклийски, е светец-мъченик от края на 3 век и началото на 4 век. Почита се от православни християни и католици. Като е роден в Римската империя около 281 година и починал 8 февруари 319 година отново в Римската империя. Почитане в православната и католическата църква, празник 8 февруари и покровител на войниците. Нека да видим и информацията, представена в свидетелството за автентичност на монетата. Тази монета е посветена на асоциирането на България в Европейската общност през 1993 година. Автор на художествения проект на монетата е Иван Тодоров. Тук имаме информацията, която ви споделих в видеото. Номиналната стойност 500 лева, метал сребро, мат гланцово качество 93 година, 33 грама чисто сребро, Теодора Стратилат, гърба имаме звезди и максимален тираж 50 000 бройки. Обещах да ви споделя и една интересна информация. Скоро очаквайте, ще снимам тази книга, енциклопедия на българския лев. И очаквайте ревю на монетата с Людмила Живкова. До скоро, фенове на антики, приятели на нумизматиката.